И така, пътешествието ни започна. Ще търсим неуморно всяка тяхна грешка, липса на логика и несъответствие в историческия разказ. Ще разобличаваме техните фалшиви герои и събития. Трудно е да съчиниш една толкова мащабна лъжа, без да допуснеш фактологични и хронологични грешки. И това е нашият шанс да ги изобличим. Откъде да започнем? Какво ги издава? От звездното небе, разбира се, както направихме в предишния епизод, защото звездите никога не лъжат. Какво още? Стари архиви, разобличаващи общоприятата времева линия, като българските картички, показани в предишния епизод с изписана реална година, в която се намираме. Къде да търсим несъответствия? Величествената невъзможна за построяване дори от нашето високо технологично развито общество архитектура, каменните артефакти и остатъците от структурите на стария велик световен ред също не лъжат. Как се опитват да не заблудят? Множество нелепи и нелогични разкази за набързо построени и набързо съборени в последствие сгради. Измислени анимационни герои, архитекти, градинари, инженери, на които се приписва ролята и всички заслуги за съществуването на структурите, принадлежащи на Стария свят. Световните изложения от средата на 19 и началото на 20 век, за които уж е изградена още по-набързо величествена инфраструктура, само за да бъде разрушена веднага след края на изложенията. Избирателно представяне на уж нови технологични постижения, които всъщност са били известни много преди това на нашите предшественици. Големите пожари, така наречени природни бедствия и катаклизми. Завършващата фаза са безкрайните войни, съпроводени с бомбардировки и масивни разрушения. Колкото и превратаджиите да са се опитвали да заличат и променят стария свят, останките от него ни разказват друга история, различна от официалната. Достатъчно е само да отворим съзнанието си, за да чуем приказката, която тези структури ни нашепват. Накъде да се отправим най-напред, за да търсим пробойни в тяхната измислена история? Коя е империята на злото в днешно време? Коя е страната, на която е дадена ролята да води най-много войни по света, да извършва геноциди в реално време и да контролира човечеството? Съединените щати, разбира се. Те са най-великите, нали? Тяхната история е трябвало да бъде скалъпена набързо и несъответствията изскачат от всякъде. Твърди се, че повечето от тези невероятни сгради са построени през 19 век. В продължение на стотици и дори хиляди години хората не са умеели нищо, докато не се е появило нашето гениално общество. Дали е така или става дума за подхранване на егото ни, за да ни отклонят от истината? Историята твърди, че нашата съвременна цивилизация е най-великата. И това е така, нали? Чудесно! Тази стара сграда е невероятна, но все пак ние сме най-добрите. Тази сграда е още по-величествена. Добре, ще ви го повторя още веднъж. Общоприетият исторически разказ е една огромна лъжа. Какъв по-добър начин от това да накараш хората да повярват в изфабрикуваната история? Кажи им, че те са най-добрите. Кой ще се усъмни в това? Предполагам, че някои като нас ще го направят, но мнозинството няма да го стори, поне за сега. Оглеждаме се наоколо и повечето от тези изумителни древни сгради са присвоени от държавите, банките и други обществени институции. През 1776 година се създават Съединените американски щати. И какво се случва после? Веднага след това се появяват всички нови изобретения. Ако през 19 век сме имали тези сгради, няма съмнение, че хората в миналото са разполагали освен с технологии за изграждането на тези величествени структури, така и с други познания, които са скрити от нас, непознати в днешно време. Ако тази времева линия е планирана, то тогава цялата ни история е фалшива или изключително променена. И това ни кара да си задаваме множество въпроси, като например, кога всъщност за първи път са изобретени автомобилът или пък електрическата крушка, преди колко време, какво още крият от нас? Само 16 години след създаването на Съединените щати се появява през 1792 година и фондовата борса. Всички държавни институции започват да разполагат с тези величествени сгради. Защо е така?
Ако сте гледали някои от предишните ни филми, вече знаете, че тази сграда е иззета, присвоена и с променено предназначение. Абсолютно невероятна архитектура. 12 години след създаването на стоковата борса, а именно през 1804 година, разполагаме вече и с първия локомотив. Каква е вероятността това да се случи толкова бързо? През 1817 година е създаден първият велосипед. Прислужникът на един германски херцог го е изобретил. Прислужник. Това ме напомня за историите как в щатите затворниците с нула строителни умения построили всички административни сгради. Звучи смешно, нали? Нищо не се е случило в продължение на стотици и дори хиляди години, но в рамките на около 20 години се появяват Съединените щати, фондовата борса, първият локомотив, както и велосипеда. Това е просто лудост. Разбира се, след тези открития трябва да изчакаме дълго време, чак до 1863 година, за да се случи нещо друго. Какво мъчение само. 1863 година създаден е футболът. Преди това не са имали никакви други организирани спортове. Никой не е спортувал. Нямало е забавления, просто скука. Нищо в продължение на хиляди години. Никакви забавления. Най-сетне започваме да се забавляваме през 1863 година. А през 1876 година се появява и първият телефон. Така че, както виждате, здобили сме се с някакви забавления, с някакви играчки, с някаква технология. Според мен са представени пред обществеността за пореден път. През същата година, 1876, се здобиваме с още един новосъздаден спорт – бейсболът. Вече имаме 2 спортни игри. А сега започва забавната част. Официалната история няма представа откъде и как се е появил бейсболът. Казват, че може би от игра, наречена тутбол, стулбол или раундърс. Те просто не знаят. През 1905 година някой пише книга, наречена "Бейсболът", преди да знаем нещо за него. Самите те нямат представа какво се случва. Честно казано, голям срам за тях, когато четеш с разбиране и с отворено съзнание. Хората започват да използват влакове, велосипеди, телефони и да спортуват. Всичко това в рамките на няколко години. Ти да видиш, нищо не се случва в продължение на хиляди години, но веднага след създаването на Съединените щати всичко започва да се случва. Какви са шансовете за това? През 1878 година се появява и първата електрическа кружка. И така, вече имаме електричество. 2 години след телефона продължаваме да вадим различни джаджи от ръкавите си като фокусници. Имаме телефон и електрическа кружка, създаваме спортни състезания. Хората са просто гениални в този период от време, нали? Да, щях да забравя историята с електричеството, хвърчилото, ключът и удареният от ток Бенджамин Франклин. Обзалагам се, че им се иска да бяха измислили по-добра история за това. Чакайте малко, какво? Само 8 години по-късно се здобиваме с първият автомобил. Стига бе! Ако вярвате в този разказ, ако вярвате, че всичко просто се случва по едно и също време и нищо не се е случило преди това, то съжалявам, но това просто е невъзможно. През 1895 година се здобиваме с първият електрически инструмент. Супер! Никакви лета повече. Вече разполагаме с електрически инструменти. Просто е невероятно какво се е случило само за няколко години. Какво са правили хората през 15 век? Сигурно им е било скучно, без светлини, без коли, без нищо. Какво са правили преди 2000 години? Няма представа. О, боже мой, сигурно са се крили в някоя пещера, ако вярваме на официалния разказ. И така, 8 години след появата на първият електрически инструмент, определено трябва да започнем да летим с самолет, нали? И ето, че през 1903 година се появява първият самолет. Нека просто да започнем да летим наоколо с тези неща, що пък не. Братята Райт са били невероятни умници. Майка им сигурно се е гордяла с тях. Първият самолет е прелетял цели 260 метра. При четвъртия си и последен полет. Така поне твърдят. Но внимание! Повредил се при кацане. А секунди по-късно мощен порив на вятър го преобърнал и разбил. Няма как да го измислят по-добре. Преобърнат от вятъра. След това през 1920 година е създадена Американската национална футболна лига. Така че вече имаме толкова много игри, разполагаме с тонове техника. Нищо не може да ни спре. Нашето общество е най-доброто в историята. Човек би се замислил, че създаването на всичко това би трябвало да отнеме много повече време. Но нещата просто се появяват мълниеносно. Едно след друго, едно след друго, едно след друго. И ето че
7 години по-късно, през 1927 година, се здобиваме и с първият телевизор. Хората създават автомобили, самолети, влакове, телевизори, електрически инструменти, електричество. Невероятно! Просто невероятно! Но разбира се, правителството на Съединените щати и фондовата борса бяха първи. Те са били с едни гърди напред. Точно преди всички останали. Не чак толкова много, просто съвсем малко, с едни гърди. През 1936 година се здобиваме с първия компютър. Така че вече имаме телевизори и компютри. Какво следва? 1946 година започва Националната баскетболна асоциация. На баскетболът му се пада най-нелепата история за всички времена. Започват да играят баскетбол с кош за праскови и футболна топка. Нали знаете? Всички ние просто така измисляме игри в свободното си време с кошове за праскови, които се превръщат в мултимилиардни индустрии. А през 1983 година е създаден интернет. Просто невероятно. Тази хронология е толкова кратка, но въпреки това имаме всичко, от което се нуждаем, а преди това сме нямали нищо. Как е възможно да постигнем всичко това от нищото? Нещата просто не се връзват. Ако вярвате във всичко това, просто не мога да направя нищо за вас. Наистина не мога. Ако наистина вярвате, че сме създали всичко това в рамките на 200 години, тогава няма какво да кажа повече. Според мен това е доказателство, че те са разполагали с всички тези неща. Те знаят как да управляват едно общество от нулата. След няколко години внедряват всички тези знания направо в нашето общество. И ето ни тук днес. Ако тази хронология се разглеждаше в съда, съдията щеше да се изсмее и да им каже, че този разказ е абсолютно нелеп. Твърди се, че тази сграда е построена през 1870 година и е разрушена през 1910. Единственото вярно нещо е, че е разрушена през 1910 година. Това е оригиналният музей на изящните изкуства в Бостън, Масачузетс. Твърдят, че са построили през 1870 година. Казано по друг начин, 25 години преди появата на първите електрически инструменти. През 1895 година е създаден първият електрически инструмент. Не го забравяйте. Винаги искам да напомням за това, защото е много важно. Тогава хората не са разполагали с кранове и други електрически и строителни технологии. Това е Единбург, Шотландия. Сградата е била собственост на една застрахователна компания. Ако видя някога подобна сграда на застрахователна компания, бих се шокирал. Твърдят, че са я построили през 1905 година и са я съборили през 1956. Така че тази сграда е съществувала в продължение на 51 години. И явно застрахователната компания просто се е нуждаела от по-добра сграда. Тази просто не е била подходяща за тях. Имали са нужда от нещо много, много по-добро. Може би архитектурният стил не е отговарял на техните изисквания. Това е хотел Роял Пикарди. Строежът на тази сграда започва през 1928 година, а откриването е само година и половина по-късно, през 1930. Един от най-големите и най-красиви хотели за своето време. 9-етажна сграда, висока 40 метра, хотелът е разполагал с 500 стаи и 50 апартамента, разполагащи с собствени басейни. 38 години по-късно го разрушават. Що не вземем да го съборим, 38 години са предостатъчно. Време е да се отървем от този хотел. Това е кметството в Съндърланд, Англия. Открито е през 1890 година и е разрушено през 1971. И така, само 80 години по-късно, това кметство е било разрушено. Това грозно кметство, да си построим ново. Тази сграда не е достатъчно изискана за нас. Не става за нищо. Тези колони там горе, ужасни са. Трябва ни нова сграда. Изминаха около 80 години, трябва ни ново кметство. Хайде да се отървем от това и да си построим ново. Обърнете внимание на това, че най-долните прозорци са вкопани в земята.
Това е тема, която вече сме обсъждали, така че ще се върнем по-късно към нея. А сега нека отидем на друго място. Това е в Южна Корея. Пощата в столицата на Южна Корея, построена през 1915 година и е разрушена по време на Корейската война. Тези войни наистина са полезни за хората, които искат да разрушат сградите. Напълно съм убеден в това. Това е театърът Ринг в Виена, Австрия. Построена е през 1872 година и е бил разрушен от пожар. Ти да видиш. Хайде стига, бе. Само някакви си 10 години по-късно, през 1881 година, по-точно 9 години. Разбира се, че е изгорял в пожар, да не би да имате някакви съмнения. Това е просто смайващо. Вижте колоните на втория етаж и терасата. Невероятно. Разбира се, че е бил унищожен от пожар 10 години по-късно. А сега да продължим към кметството на Престън. Ето още едно кметство, което не става за нищо. Просто не отговаря на изискванията им. Нуждаем се от нещо по-добро. Кметството е било построено в Англия през 1862 година. По-голямата част от сградата е била унищожена от пожар. Още един пожар през 1947 година. След пожара се укрепили и са продължили да използват до 1962 година. И какво излиза? Че се е възстановили малко и след това е била съборена през 1962 година? Какво толкова? 15 години по-късно. Ново кметство. Боже Господи. Съжалявам, че се смея, но това е просто... Добре, както и да е. Продължаваме към следващата сграда. Това е хотел в Мисисипи. Ако никога не сте виждали хотели в Мисисипи, през 1891 година им е харесвало да ги строят по този начин. И тази сграда е била унищожена от пожар. Отново пожар през 1926 година. Бих казал, че това е подходящ начин да се отървеш от сграда, принадлежаща на Стария свят. Пожар, а? Невероятно. Имам предвид в Мисисипи такъв хотел, както и да е. Да продължим нататък. Апартаментен комплекс Брайсън Бонбрейк Блок в Лос-Анджелес, Калифорния, 1888 година. Предполагам, че това е бил стандартът на строителство в Калифорния през 1888 година. Били са толкова добри майстори и са построили толкова много от тези сгради, че през 1934 година решили просто да я съборят. За пореден път. Не е достатъчно добра. 1934 година. Поредната разрушена сграда в Калифорния, която им е служила за около 30-40 години. Достатъчно дълго са се наслаждавали и решили да я разрушат. Добре, следващата сграда – кметството на Галвестън. Това е в Тексас, Съединените американски щати. И още една сграда от 1888 година. Направо не е за вярване. Построяват тези невероятни постройки навсякъде през 19 век, а? Само за да ги разрушат малко след това. Обзалагам се, че е било много трудно да се работи с тези коне и каруци. Без кранове и без друго оборудване. Строят и събарят. Строят и събарят. Построяват тази сграда през 1888 година и я разрушават през 1966. Невероятно. Просто не е за вярване. Що пък да не поставим този часовник на върха на тази кула и след това да я съборим? Да продължим напред. Памучната борса. Луизиана, Съединените щати. Това е борсата в Ню Орлеанс през 1883 година. И така, издигнали са тази невероятна сграда през 1883 година и скоро след това са я разрушили през 1920. Явно са се нуждаели от нова сграда. Старата не е отговаряла на стандартите им. Архитектурата й не е била по вкуса им. Имали са нужда от нов архитектурен стил през 1920 година. Арката Юстън в Лондон, Англия. Построяват я през 1837 година, 60 години преди появата на електрическите инструменти. Те наистина трябва да са имали изключителни стълби и много силни коне, за да пренесат всички тези неща и материали.
Арката е разрушена през 1962 година. И слава Богу, че разполагаме с снимки от нея, защото тази структура е била истинска красавица. Невероятно. Погледнете тези колони. Ние не строим по този начин. Точка по въпроса. Разполагаме с кранове, инструменти и всякакви други технологии, но не строим по този начин. Щяхме да го направим, ако можехме, но не можем. Да преминем към следващата сграда. Това е банка. Защо не вземем да издигнем няколко колони, а на върха на фронтона да поставим един лъв и един еднорог? Това е в Мелбърн, щата Виктория, Австралия, през 1856 година. Банката прекратява дейността си през 1884 година и сградата е разрушена моментално след това. И така, построяват я през 1856 година и я разрушават 28 години по-късно. Как е възможно тази сграда да е издигната през 1856 година, а днес да не можем да строим по този начин? Явно е било много лесно да се построи и след това да се събори, сякаш е нищо. Просто ще я съборим и ще си построим друга. Това е в Милуоки, Съединените щати. Сградата е изградена през 1874 година, а през 1935 я събарят. Просто невероятно. В Милуоки, Уисконсин, през 1874 година, т.е. 21 години преди появата на електрическите инструменти. А излиза така, че дори не са имали нормални пътища. Може ли се да строят такива огромни, масивни, великолепни сгради, но не и пътища? Това е вилата Кнуп в Бремен, Германия. Построена през 1873 година, съборена без замипука 40 години по-късно през 1912 година. Да се отървем от тази красавица, да я съборим, вече не ни харесва. Не е точно това, от което се нуждае през 1912 година. Кралската арка в Дънди, Шотландия. Построяват я през 1853 година, събарят я 110 години по-късно през 1964 година и казали, че ще я построят наново. Ще ви прочита точния цитат. Градският съвет на Дънди заяви, че никога не биха могли да възстановят нещо като кралската арка, но на мястото на арката бяха поставени гранитни плочи. Завършваме цитата от 2015 година на Градския съвет на Дънди. Добре, значи са успели да сложат плочки на земята, но никога не са успели да я възстановят. Хората са разполагали с петиция и всичко необходимо, просто не са могли да я построят отново. Но за сметка на това, гражданите издигат картонен макет на оригиналното място на арката. Чудя се защо общината не е била в състояние да построи реплика на арката. Странно. Ако не можете да я построите отново, защо изобщо я събаряте? Всички сме чували за големия пожар в Чикаго през 1871 година. Пожарът е причинен от крава, която се спънала в една свещ и изпипилила всичко. Дори кръстиха футболния си отбор в негова чест. Така че всички сме чували за него. Големият пожар в Чикаго. Добре, един или дори два пожара не звучи много убедително, нали? Понякога пожарите просто възникват. Така е. Но Чикаго е единственият град, който е изгорял в пожар. Нали така? Чакайте малко. Бостън и той е изгорял една година по-късно след Чикаго? Добре, това са два пожара. Голяма работа. Както казах, два пожара са нищо. Случват се инциденти. От време на време някоя крава преобръща запалена свещ и всичко изгаря. Това е било 19 век все пак. Какво очаквате? Всичко ще изгори. Не са имали вода. Добре да е, може би са имали вода, но не са знаели как да я използват и да изгасят някаква си свещ. Това е малко странно. Знаели са как да построят тези невероятни структури, но не са знаели как да изгасят пожар. Както и да е. Да продължим. Искате да ми кажете, че и Сиатъл е изгорял през 1889 година?
Ню Йорк също е станал жертва на опустошителен пожар през 1835 година. Какво? И в Питсбърг е имало голям пожар през 1845 година. Стига бе, не може да бъде. Портланд, 1866 година. Сан Франциско, 1851 година. 3/4 от града е унищожен. Това трябва да е някаква шега, нали? Какво за Бога се случва тук? Това са много пожари, но кой знае? Може и да е съвпадение, нали? Защо просто не продължим до момента, в който няма да има повече съвпадения? Да го направим. Дейтън, 1882 година. Пожар изпепелява множество квартали в центъра на Дейтън. Предполагам, че няма как да срещнем още подобни съвпадения. Да продължим. Сейнт Луис, големият пожар, 1849 година. Големият пожар в Милуоки през 1892 година. Изгарят повече от 440 сгради. Чарлстън, 1861 година. Каква е причината за този пожар? Пожар следствие на избухнала готварска печка е подпалил целия град. Изгорели са над 2200 декара. Това трябва да е някаква шега, нали? Готварска печка. Ричмонд, 1811 година. Пожарът започнал от театъра и изпепелил всичко. Портсмут, 1813 година. Унищожени са 500 сгради. Галвестън, 1885 година. Стотици изгорели къщи в 40 градски квартала. Кой знае какви сгради е имало тук. Кой знае какви структури можехме да видим, ако не ги бяха изгорили. Големия пожар в Атланта, 1870 година. Да включим и Торонто през 1904 година. Унищожен е огромен участък от центъра на Торонто. 1904 година. Изчезнал. Изчезнал завинаги. Трой, 1862 година. Изчезнал. Далас, Тексас, 1860 година. Пожарът е погълнал Далас. Нека се придържаме към Тексас и разбира се, Хюстън през 1912 година е опожарен. Огнената стихия е изминала повече от 10 км. Всичко е унищожено. Феникс, 1916. Пожарът е причинен от искра от генератор и градът е изчезнал, унищожен от поредният пожар. Няма начин и Филаделфия да е изгоряла, ха? О, да, изгоряла е. Този пожар е най-безумният от всички. Причинен е от запалка, намерена в близост до едно дърво. О, Боже Господи! На практика това са всички големи градове в Съединените щати и Канада. А за Европа дори още не сме отворили дума. Мисля, че разбрахте за какво иде реч, нали? Въпреки това се говори само за един голям пожар, този в Чикаго. Защо е така? Можем да се съгласим, че изгарянето на всички тези големи градове до основи и разрушаването на всички каменни сгради в рамките на около 80 години е малко странно, нали? Може и да греша. Но мисля, че е време да се съгласим, че контрольорите, които управляват нашия свят, са унищожили тези градове и намиращите се в тях древни сгради, а не някаква крава от детска приказка, която преобърнала свещта и изгорила целия град.